Здравейте, спинигари, познайте къде отивам. Отивам да взема наградата за giveaway-а. Доста ме изненадахте, супер бързо стигнахме 2000 абоната и нямах време да отреагирам, сега отивам да я взема. Наградата ще бъде само една. Надявам се да ви хареса, ще е нещо доста по-интересно този път и по-различно от примамки, така че да отидем да видим какво съм ви взел. Какво направихте вие, бе, хора? 2000 абоната ги чукнахме за по-малко от седмица. Направо взривихме тубата. Доста бързо се случи. Въобще не очаквах. Вчера трябваше да тичам да взимам наградата. Вече сигурно са 2100 абоната. Докато кача клипа, не знам колко ще са. Супер много ме зарадвахте, но с много добро темпо расте. Супер много станахме твичери. Става все по-интересно. Сега да видим какъв ще е giveaway-а. Сега ще видим какво съм ви взел от Fishing Zone. Както знаете, аз тествам техните примамки и повечето от техните продукти. Долу ще оставя линкче, който му е интересно да разгледа магазина. Наистина има доста готини неща. Правят и забавни игри. Пример с най-дългата щука за месеца. Всеки месец някой печели по една примамка, измерена на един щукарски метър. Супер интересно. Този месец печели с щука с 68 см, което сигурно може би няма и 2 кг риба или около 2 кг, така че съвсем реално е и вие да спечелите хубава примамка от там. Този месец примамката ще е много яка. By the way! Кой ли сте за 2000 абоната? Печелившия този път ще е един. Наградата обаче не е примамка, а е... Та-да-дам! Чисто нова макаричка Окума Пичове. Е, това е. То не, оставете, че е макаричка. Чисто ново. Оставете, че е макаричка. Супер яка. Върти много мазно. 2500 размер. Супер готина. Но е и с върви с плетено влакно. Което е 0,6. 150 метра. Японски брейд. Флуоресцентен. Супер приятно макаре, като го видях, много се изненадах и си казах, е това ще е. Супер награда за някой начинаеш, дори и напреднал. Просто си е идеалка. Много мазно върти, с 4 лагерчета. 150 метра побира P6, това е P6, имате си 150 метра въкно си късате. Супер макаренца. Трябва да сте абонат на канала, за да участвате. Абонирайте се. Другото, което трябва да направите, е да натиснете камбаната, да смачкате камбаната, да сритите камбаната, бе, унищожете я тази камбана, за да не пропускате видеата, бе, пичуе. И общо взето това е. След около седмица тегля печелившия. И на следващия giveaway ще се видим на 5K. Надявам се, че ще е супер скоро. Това зависи също от вас, така че споделяйте видеата, лайквайте ги. Коментирайте ги по-бързо и следващия giveaway на 5K. Обаче има и нещо друго интересно. Всеки месец мисля да слагам нещо като таен код във видеото, което ако изгледате внимателно видеото или цялото видео или накрая или в средата или се гледате внимателно в детайли, всеки месец един от вас ще има шанс да спечели някоя от моите примамки, от моите кутии. Така че следете видеата и ги гледайте внимателно. Чао, спинингари, и до скоро!